Компанията Chevrolet официално произведе последният модел Camaro. Това стана във фабриката в Мичиган преди няколко седмици. Прекратяването на производството идва по-рано от планираното. Оригиналният план беше това да стане през януари. Представители на компанията обявиха, че Камаро е продукт на стръста в индустрията. Моделът привлече фенове на автомобилите по целия свят и цели поколения се ангажираха с Шевролет. Шестото поколение на Камаро е реализирано с идеята да дава увереност на пътя и доминация на пистата. От Шевролет обявиха, че се отказват от модела през март. Беше пуснато и специално колекционерско издание, от което има само 350 автомобила. Все още няма обявен наследник на Камаро. От компанията обаче обявиха, че това не е краят на историята на модела. Припомня се, че през 2002 година Камаро отново беше свалено от производство преди да се завърне с пето поколение през 2010 година. Големият конкурент на Камаро Чаленджер предстои да бъде преработен в изцяло електрически автомобил. Компанията Ford се радва на голям успех в тази сфера с модела S650 на Шестото поколение на шевролет Камаро беше на пазара 9 години и продаде стотици хиляди модела. Автомобилът е известен със своите атлетизъм и уравновесеност. Моделът Камаро дебютира през 1966 година. Дизайнът излиза с идеята да се конкурира с Ford Mustang. Камарото споделя своите платформа и основни компоненти с Firebird, произведен от подразделението на Pontiac на General Motors. Моделът е представен през 1967 година. Кодовото име на Камарото е Пантера. Идеята за името Камаро идва от френско-английски речник, който определя думата като жаргонна, означаваща приятел или другар. Идеята е, че самата кола трябва да поражда приятелски чувства у своя собственик. Цялата продажба на Камаро започва на 29 септември 1966 г. В САЩ шесте поколения на Камаро са продали общо 5 милиона 559 460 автомобила. Предстои да видим какво е бъдещето на един от моделите, превърнали се в любими на феновете на автомобилите.